Здравейте хора, в днешното видео ще играем News Bro. Знам, че доста закъснях с видеята. Надявам се да сте ми гледали шорта, като казах, че събота неделя, но бях на супер дълга почивка и там беше ужасно качество. Не можех нищо да направя. И да. Сега ще играем и както виждате, сме направили Пайпър да я намеря само на 27 ранг. И днес ще се опитаме да я направим на 35. Надявам се да сте видяли в Brawl Stars истинската са добавили до Max Tier. Значи аз като си сега като излезе апдейта и в News Bro, значи най-много си бъде 1000 купи. Да. Сега няма да говоря, се средоточаваме се. Окей. И умряхме. Перфектно. Малко съм болен. Няма да обръщате внимание. Ще ме убият. Оп, хитнахме го. Заради хайпер смисъл. Си заради хайпер смисъл. На който да му скочи на дет. Малко умряхме. Но нашия видео. Ще направим малко по-кратко връзки. Защото как ви казах съм болен. Излиза новия апдейт на Fortnite. Ремикси за мен. Към 11:30 ще излезе, заради това аз мога да кача. И това ще бъде от клипа, хора. Надявам се да ми е харесало. И от мен, чао! Абонирайте се за канала.